Мразиш диетите, но обичаш шоколад? Представи си, че можеш да отслабваш, докато си похапваш шоколадови бомбони и да си с перфектно тяло. Открий Слимис. Забрави диетите и хапчетата. Сега можеш да отслабнеш напълно естествено. Просто хъпни един Слимис преди хранене. С него се чувстваш сит и така ядеш по-малко. Слимис ускорява усвояването на мазнините и поддържа нормалните нива холестерол. Тайната на Слимис е в активната съставка глюкоманан – въглехидрат от групата на фибрите. Клиничните тестове доказват, че глюкомананът е напълно безопасен и води до ефективна загуба на тегло. Слимис стана продукт за отслабване номер 1 в САЩ. Избери го и ти. Промени живота си. Слимис е с вкус на шоколад и карамел. Моят любим бомбон, толкова вкусно. Винаги вземам Слимис преди хранене. Особено когато ще хапвам нещо с много мазнини или въглехидрати. Аз си умирам за такива храни. Глюкомананът в Слимис е естествена съставка и има не едно, а две отслабващи действия. Фибрите се разширяват многократно при досег с вода и запълват стомаха. Това потиска апетита, чувстваш се сит и ядеш по-малко. Печелиш двойно, сваляш килограми и поддържаш нормални нива холестерол. Биш, добавяме основната съставка на Слимис към мазнина и вода. Ето как въздейства Слимис на мазнината. Помага ти да отслабваш здравословно. Слимис действа безотказно. Опитай Слимис още днес и се отърви естествено от излишните килограми. Само 17 калории и 0 грама захар. Слимис – най-доброто решение за здравословно отслабване. Подходящи за диабетици. Мразя диети, но обичам Слимис. Уникален е. Обади се сега и вземи двойно повече. Поръчай сега и получаваш не 30, а 60 чоколадови бомбона Слимис. Цената остава същата. Вземи двойно по-голямата промо-упаковка Слимис само за 59,90. Отслабвай лесно и вкусно. Мразиш диетите, но обичаш шоколад? Бъди елегантна без диети и без усилия. С Слимис отслабваш естествено, чувстваш се сит и не се ограничаваш. Обади се сега и вземи двойно повече. Не 30, а 60 бомбона Слимис. Само за 59,90. Двойна промо-упаковка. Поръчай Слимис сега на 0281 851 21.